Така, това са съдовите, които излизат от въпросната съдомиялна аеросен. Така, вижда се, че има целица на неизмити части, петна, т.е. изсъхвайки остава препарат за мен това нещо. Така, това е едната тенджера. Така, това е другия съд. Ето и той е с петна, т.е. препарата не е изплакнат. Така, гледаме другото. Той да кажем, да, даже има следи от мръсотия, неизмито. Така, това е въпросната тенджера. Ето, мръсотията е останало. Така че на този етап не препоръчвам.